Да! Скоро ще станеш майка. Ти приличаш на майка си. Аз скоро ще стана Роналдо. Ще бъдеш добра майка, като нея и като... Ето слушай сега, дядо. Научи са. Любящата жертвоготовна, мила. И мама беше такава с мен. Майчице. Не бях добър син. Много те ядосвах. Но какво да правя? Такъв съм по природа. Бях изпухлив, ревнив, жесток. Затова после Така е. целият ми живот премина в разкаяние за постъпките ми. Майко, не казвай нищо. Не ви казвам тези неща, за да ги коментирате. Мехмет! Убий го, Мехмет! Берин, Айлин, Осман, деца мои. Убий го, бе, Мустафа!